Здравей, Амелия. И тази година получих писмото ти и нямам търпение с моите джуджета да започнем да приготвяме подаръците, които си ми написала. Искам обаче да ми обещаеш, че много ще слушаш и няма да крещиш на мама и тати и на близките ти. Също така искам да ми обещаеш, че ще си носиш пантофите, защото еленчетата ми казват, че често те виждат без тях. Я вижте кой постоянно те наблюдаваше. Много съм щастлив, когато ми кажат, че са те видяли да играеш заедно с сестричката ти, но се натъжавам, като разбера, че си била груба с нея. Знам, че я обичаш много, защото си ми написала какви подаръци да донеса и на нея. О, щях да забравя да те поздравя, че вече ходиш на детска градина и имаш приятели там. Миналата година дойдох в групата ти, но не успях да те видя. Тази година ще бъда много щастлив, ако те срещна на коледното тържество. А това са моите пораснали и опитни елени. Харесват ли ви? До скоро, Амелия, и не забравяй да спазваш обещанията си. Весели празници!